Тогава Делян Пеевски реши, че вие сте дерибеи, а той борец за народа. В мига, в който му влезе Магнитски и не може да се разполага с всичките държавни пари и включително неговите си, се оказа, че тези, които имаме 20 години в Кремиковци, около 28 години в Днеска си говорихме с един твой бивш колега, че там си почнал. Те не знаят хората, ама ние знаем. И се оказа, че ние сме дерибеите. Добре, ама сега ти си дерибей, нали, позволявам си да говоря на ти, защото сме били колеги. Той живее в Дубай, има тук ред печатници, като почнеш Булгар табак, като почнеш нали, от КТБ нещата, които са по 50% от фирмите, всичко това, което му сметнеш. И отгоре на това в декларацията си има 19 милиона, има да взима 6 къщи, има 6 коли и не знам колко. И се оказа, че той не е дерибей, той е бедняк. Човек от народа се. Той е бедняк. Ама сега виж, на мен ме интересно друго. Предложете да му събирате пари. Ти си дерибей, обаче не се движиш с охрана. А пък той е човек от народа, ама тук е някакъв много специален режим. Ще ви помоля така, с всичките журналисти да минете там пред кабинетите на Тодор Живков. Аз се моля някой да ме заведе, защото ти готов си да ме заведеш, много искам да снимам този фамозен кабинет. Ние сме заседавали. Не искам да нарушавам правилата в Народното събрание. Да, ма то как да ги заснеем тия неща, защото сега между другото се носи една мълва, че Пеевски нямал лична карта. Не знам. И никой не знае какъв подробности. Не, ти трябва да знаеш, защото... Но знам, че никой не знае какъв му е постоянният адрес. Знам, че човек с бяла коса побелял през цялото време, съм го гледал, задържал съм го за ръка да го вкарам там, където да върви, да може да не се прави някакви бели и станахме деревеи, а той отгледа и само пик и нищо друго. Добре.